Кафето вреди ли на съдовете или всъщност им помага? Истината е някъде по средата. Кафето съдържа кофеин, вещество, което стимулира нервната система. След прием на кафе, сърдечната честота може леко да се увеличи, кръвното налягане може временно да се повиши. Това е нормален, краткотраен ефект. Вие пиете ли кафе и как ви действа? Пишете в коментарите. При хора, които не са свикнали с кафе, повишеното кръвно може да е по-изразено, но при редовни консуматори организмът се адаптира и този ефект отслабва. Интересното е, че при умерена консумация кафето не увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания. Дори има данни, че може да има защитен ефект благодарение на антиоксидантите вътре в него. Това включва по-нисък риск от някои сърдечни съдови състояния при умерена употреба. Кафето може да е проблем при неконтролирано високо кръвно, сърдечни аритмии или прекомерна консумация. И разбира се, дозата има значение. Как стои въпросът с вените? Кафето няма пряк негативен ефект върху венозната система, но при някои хора може да засили усещането на топтене в краката или дискомфорта. Кафето не е враг на съдовете, но не е и лекарство. Ключът е в умереността. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.